Здравейте, казвам се Георги Господинов и много бих искал да бъда с вас сега. Искам да поздравя за всичко, което правите. Това, което правите е много важно. Вие всъщност карате хората да отварят книги, а една книга съществува само когато бъде отворена. Само тогава може да бъде събудено спящото царство в книгата. Така че вие събуждате книги. Много съм щастлив, че моят разказ и всичко стана луна е част от този конкурс и съм много любопитен да видя това, което сте направили. Продължавайте да събуждате книги. Това е моето пожелание. Събуждайте книги в един свят, който се опитва да забрави книгите и да се занимава с други неща, с войни. Хората, които държат книга в ръцете си, разбират по-добре света и не вървят срещу другия. Така че вие извършвате една много важна работа, която е спасителна, особено днес. Четенето спасява света. Продължавайте да спасявате света и съм любопитен да видя всички ваши филми. На добър час!